Кой изпусна водата? Един облачен ден в зоорезервата всичко беше спокойно. Хипопотамът Тами си похапваше свежа тревичка край своето любимо езерце и доволно гледаше как водата проблясва на светлината. Слонът Сали кротко крупаше листенца от едно дърво, лъвът Лавчо дремеше под сянката, а тигърът спеше до един храст. Но нещо странно се случваше. Тами първо забеляза, че езерцето му става все по-голямо и по-голямо. Какво е това? Промърмори Тами и размаха уши. Водата започна да се разлива. Тя стигна до краката на Сали. О, мокро и студено, каза доволно Сали и разклати хобот. Водата плъзна към Лавчо. Не е за лъвове това, скочи той и се затича към тигъра. Но водата достигна и там. Лавчо и тигърът се покатериха на високите камъни, но те бяха хлъзгави. И в един момент, цуп, двамата паднаха във водата. В зоорезервата настана голяма бъркотия. В този момент се включи алармата. Малката Али, едно мъничко животинче с много силен глас извика. И! Насам има вода! В специалната синя работилница на Анди Синкап всички се вдигнаха в тревога и тръгнаха да търсят какво става с водата. Нещо се бе случило и ако можеше някой да открие какво не е наред, това бяха те, екипът на Анди Синкап. Всички бяха сини същества, които приличаха на малки пухкави топки с ръчни ръчички и много бързи, пъргави краченца. Винаги бяха усмихнати и готови да помогнат. Ръководител на спасителната операция беше, както винаги, Андо, майстор по машините, а помощниците му ходеха и се мушкаха смело из тръбите и шахтите да търсят запушвания. Обикаляха из помпите да проверяват какво не е наред, отпушваха дюзи и куп други неща. Време е за действие, приятели! Всички в Анмобил, специалната ни синя кола, каза Андо. Миг синьото превозно средство профуча към езерцето на Тами. Когато стигнаха, водата извираше от всякъде. Екип, заемете местата си, извика Андо. Син 1, по тръбата към хидрофорната помпа. Да, разбрано, подвикна Син 1 и се мушна. Син 2, към дюзата. Веднага, отвърна Син 2. Син 3, към шахтата с канала. Тръгвам. Син 4, проверка на филтъра. На път съм. А ти? Син 5, виж, циркулационната помпа. Готово. Андо смигна. Имаме 5 минути да разберем какво става. Че при лъва и тигъра не е добре. Много са мокри тези котки. Син 1 се втурна бързо. Плъзна се по тръбата и за минутка стигна до хидрофорната помпа. Започна да оглежда. Мъничето Роти, което въртеше ротора, беше добре, но когато погледна другото, което пускаше и спираше помпата Преси, то лежеше и спеше. Как така спи? Нещо му има. Ехо, маниче, Преси, събуди се. Но Преси само измърмори. Ниско налягане, бубу. О, Преси нещо е болен. Трябва веднага да кажа на Андо. Андо, тук е Син 1. Имаме болен в хидрофорната помпа. Не мога да го събудя. Само мърмори. Трябва ни помощ от екипа на Бял Кап. Изпрати ги тук веднага. Бял Кап беше медицинският екип на зоорезервата. Всички бяха бели, малки, топчести и много бързи. Носеха куфърчета с всичко необходимо за бързото оздравяване на системата. Масло, гайки, винтове, шайби, ключове, клещи, уплътнения и отпушващи инструменти. А ако нещо нямаше в куфърчетата, те седяха в специалния Бял Кап автомобил. В същото време Син 4 докладва от филтъра. Андо, филтърът е пълен с козина. Лъвска. Пак Лавчо се е ресал където не трябва. Можеш ли да се справиш? Попита Андо. Имам всичко, каза Син 4 и с почистващия си инструмент започна да маха косми. Син 2 и Син 5 съобщиха, че дюзата и циркулационната помпа са наред. Филтърът ги беше предпазил, но беше запушен
и син 4 в момента го почистваше. В това време бял кап. Екипът беше стигнал до хидрофорната помпа. Я да видим, казаха те. Прегледаха и видяха Преси. Беше изял буклук. Те леко и внимателно го извадиха. Оказа се, че най-финните косъмчета на Лавчо бяха преминали през филтъра. Стигнали до Преси, закачили се за манометъра му и пречеха да отчита правилно. Ще го сменим веднага, казаха бял кап. Махнаха го и сложиха новичък. Очичките на Преси се усмихнаха и благодариха на бял кап екипа за грижите и на Анди син кап, че толкова бързо го намериха, за да му помогнат. Преси започна нормално работа. Филтърът беше почистен и цялата система проработи. Скоро водата беше отводнена. Животните в зоорезервата бяха много щастливи. А Лавчо беше предупреден да реже гривата си само там, на специално заграденото място. Тук, деца, е важно да разберем, че всеки има своя суперсила. Някой помага с бързина, друг с усет за машини, трети с грижа и внимание. Когато работим заедно, всичко става възможно.